Толкова много неща се случиха. Толкова много неща се случиха. Първо Петър показа пистолет на Михаил. Не! Да започна още отпреди, когато Филип повика онзи да ме отвлече. От тогава започна всичко. Значи той го повика. След това пък Петър посочи на Михаил оръжие. След това пък Михаил се направи на някакъв, който искал да убива. А сега какво? Звъня на всичките, не стигат телефоните. Не знам. Не ми го попира в главата. Ами, дойдох тук моя да се разходя и да си помисля дали тези приятели, които имам, са необходими за мен. Ще взема да звънна на Петър, за да поговоря с него, защото никой не си дига телефона. Ама Петре, ще трябва да поговорим. Чакам те в черния мол. Здравей. Здравей. Извиках те. Да ти кажа, че ти повече не си в нашата компания. Що? Ти си убиец. Само на това мислиш. Какво ще направиш? Какво ще направиш? Оня пишлет може да ми удари, много е. Пробвах го вече на нещо кое. Ще го застрелиш. Види? Къде си? Кой си? Кой си? Ще ме убиеш? Да, къде? Ще ме убиеш? Да. Ще ме убиеш. Да. Къде? Абе, я помая малко. Тя съм се карай. Я се махни. Далеч. Махни се. Не искам да става лошо. Не съм ти и казах, бе, човек, бе. Разкарай се. Защо ти го направиш? Я се връщам там, дето си дошъл. Ти се връща там. Школа. Май скочи ти не геш си, бе. И той прижи, че аз съм виждал, си му обяви. Аз ли, бе? С тя, бе. Пистолет е в мен, да знаеш. И какво това, браво? Оръжието е в мен. Какво направих? Не съм убиец. Дано не съм го убил. Не знам какво да правя. Ще се обадя. Не, няма да се обадя. Има отпечатъци на пистолета. Боже Господи! Ще трябва да се махам от тук. Какво направих? Как можах да го направя? Ами ако е станало нещо? Не мога да си го простя. Не мога. Не знам. Това е убийствено просто. Аз не съм. Не, моля да Господи. Да е жив. Моля. Оставих пистолета. Къде? Само да не е това, което си мисля. Не може да е истина. Не може.
Няма го. Няма го. Какво ще правя аз? Какво ще правя? Боже Господи, какво ще правя? Боже. Това оръжие не е добре. Какво ще правя? Какво направих? Как можах да го направя?